малкото пони и ето го понито, на което ще правя ревю. Не знам как му е името, не прочетох на кутията, но да, подариха ми го за Коледа и днес искам да ви го покажа. Първо да ви покажа аксесуарите. То върви с една фибичка, ето, като розичка, която се отваря и може да се закачи за косата на понито. Ето така. И също с едно зелено гребенче, с което може да я режете. Ето го понито. Крилцата са му много големи и вътре има вода и такива цветенца и като я мърдате, те също се движат. Ето ги. Да. Опашката и общо взето гривата й е зелено и розово. Сузърски и белек е две цветенца. И ето тук има на едното колянце ето такъв знак, в който мога на една игра да и го снимам. Не знам как да го обясня, да го снимам и това пони ще ми се появи в играта и ще мога да играя с него. Ето, много е красиво, тя е бяла и да, много ми харесват крилата й. Ето отново. И да, надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за канала ми и харесайте това видео. Чао!